Хайде, време е за ставане. Десет години заедно. Дори не съм си представила, че е възможно. До вечера ще го отпразнуваме. 10 години си до мен във всякакви ситуации. А даже не трябва да се старая за годишнините. За дългата ни и хармонична връзка. Климатици Грии. Създадени за дълга връзка.